на 17 февруари завинаги ни напусна една легенда. Тежка катастрофа в Германия отне живота на сръбската звезда Шабан Шаулич. Последното му интервю за българска медия бе дадено за BTV и папараци. Ето неизлъчваните кадри от срещата на Бети Методиева с певеца, запечатала много истории, откровения и усмивки. Като кажат 50 години на сцена, ми се струват много. Когато обаче човек, като мен, се усеща млад, тук, в душата си, може и много повече от 50 години да пее. И то, ако си здрав. Слава Богу, аз съм добре, така че вървя напред и само напред. Няма за какво повече да мечтая, освен за музиката, която правя. Човек трябва да прави това, което може. А сега да експериментирам някакви глупости, които Бог не ти е дал, то аз гледам да изключа от живота си. Гледам да съм на правилния път, и всички мои фенове, които харесват моята музика, да не се възмущават и да кажат: какво прави, да не е полудял. Затова гледам да правя това, което най-добре мога и знам, заради всички мои фенове, които ме обичат толкова години. Вие два пъти сте сключвали брак с вашата съпруга. Защо два пъти? Аз съм виновен. Аз съм виновен, защото имах едни приятели около мен. Събирахме се и пиехме по 3 дни. Мъртво пияни. И тя ми каза: човече, ти си луд. 3 дни не си се прибирал. Само пиете, ядете, ходите насам натам. А аз съм сама, казва. И не може така. Аз ще се разведа с теб. И аз още съм пиян. Мисля си, че говори глупости. А тя е говорила наистина. Аз тогава бях полупиян, полутрезвен. И тя ми дава някакъв лист и казва: хайде, подписвай. Гледам я и си викам: лъжеме нещо. И се подписах. Сутринта, като дойдох на себе си, тя ми каза: виж, подписал си се, ние сме разведени. То било наистина. И аз се питам: ти какво си направила? А тя: да видиш, че може. Е, били сме разведени 15 дни. Глупост, но малко ме пораздруса. След това малко се поправих.